Говори Златен век. Здравейте, приятели! Тук ще взема една вана. Водата, която ваната е специална, наситена с радон. Радон полепва под формата на мехурчета, се разнася чрез кръвната система в тялото. Радонът влияе благоприятно както за нервната система, така и за сърдечно-съдовата система, за ставите и за още много други неща, приятели. Така че това е една от процедурите, която е доста полезна за моето тяло. В медика наречен предлагат и много други процедури, аз ще ви покажа част от тях. Благодаря ви.